Грозното патенце. Скрита дълбоко навътре в храстите, една патица мътеше яйцата си. Беше омръзнала да седи толкова дълго сама. И затова, когато черупките започнаха да се разпукват, патицата изскочи от гнездото, крякайки от радост. Персоналната аудиосистема iSpeak 163 включва усилвател, безжичен микрофон за глава, зарядно устройство и ремъци за кръста и врата. Мощността на усилвателя е 13 вата, което позволява звукът да се чува ясно както на закрито, така и на открито пространство. Неговата сила се регулира с потенциометър, чрез който става и самото включване на системата. Микрофонът се закрепва над ушите, а жакът му се поставя в куплунга на високоговорителя. На лицевата страна на високоговорителя има куплунг за поставяне на флаш памет или SD карта за възпроизвеждане на музикален файл във формат MP3. С бутони се управлява пускането, спирането и смяната на файлове за възпроизвеждане. Високоговорителят може да се закрепи на колан или като се използват ремъците от комплекта. Той работи с литиево-ионна батерия и се зарежда чрез електрическата мрежа от 3 до 5 часа. Хайде сега станете прави.